Здравейте! Намирам се в Кувейт, защото съм модел. Сега ще ви покажа какво има в магазинчето в хотела, в който са ме настанили. И има страхотни неща. Има вайрал сладоледът с манго, има с ягодки. Аз вече съм пробвала този, който е с манго в Дубай, но не съм снимала, затова ще ви снимам и ще ви покажа. Понеже от известно време се храня само здравословно и си казах, че няма да си взимам нищо от магазинчето, освен ако не е нещо с крема бисков, защото пробвах го наскоро за първи път и съм повече от очарована. Обожавам крема на бисков. Ми показаха, че това е единствения продукт на бисков, който имат, и той е протеин флапджак. Демек е полезен бисков, така че какво по-добре. И със сигурност ще е вкусно. Чуйте се дали да си взема този читос, въпреки че не мисля, че идва с читос. Нека да видим колко калории. 200 калории да заминава, няма да тичам един час. Няма да тичам един час на пътека, за да сваля тези 5 парченца. Но другото нещо, което няма как да не пробвам, е това. Frosted Cookies Birthday Cake Flavor. То също е протеиново и толкова калории е. Ако имате интерес да ви покажа какво има тук. Има буквално всичко, каквото помислите. Дубайски шоколад, супер вкусни работи. И е много жалко, че съм на диета, наистина. Ох, моля ви, вижте тези криспи куки. Само аз ли откачам? Вижте този лайон. Аз не съм виждала такъв в България. Сега ще ви покажа нещо много важно, който ме познава, знае за какво става въпрос. Не знам дали да си го взема, защото може би е Барби Strawberry Freeze Pop. Това не знам какво е точно, нямам представа. Мисля, че са като ледени близалки, но не съм на 100% сигурна. Много ги искам, но за момента няма да си ги купувам, защото не съм тук да яма да моделствам. И на My Little Pony, обожавам My Little Pony, обожавам Барби, но Барби винаги ще е на първо място. Джели Бели, хора. Само да ви покажа какви сладоледени неща има. Чакайте, на грешния щанд съм. Тези. Искам да ми кажете в коментарите кое искате да пробвам тези неща. Има авокадо, ягодки, такива. Не знам, тези ми изглеждат много примамливи. И ето това. Просто как да не го пробвам? Кажете ми. Ще си взема това и се качвам горе и ще ги пробваме заедно. Между другото, тук правят и матча. Много вкусна матча. Има и още един магазин тук, т.е. кафене, в което правят ягодово вкусна матча. Всичко това струва 2 KD, което нямам идея колко е. Ще проверя след малко. Ето тук се намирам и е страшна жега, наистина, хора. Не знам, чувства се около 50 градуса. Имам доминос под носа, ла багет и какво ли още не. Понеже, както ви казах, пристигнах преди малко, буквално преди няколко часа и си напазарувах храна, защото ще седя тук 9 дни и трябва, тук е с код. Така, в момента се намирам в кухнята ни. Между другото, сега ще пробвам тези двете. Просто искам да пробвам по една капка, защото ми беше много зор. Исках нещо на бисков. Оле!
Реално 5 от 10. Не, че е толкова лошо, просто очаквах повече за продукт на Бисков. Всичко с birthday кейк, конфети много ме е влечало и просто... Какво е това? Буквално суха бисквитка, но нищо. Това е топ. Много вкусно. Топа! Обожавам да ям. Обожавам да ям. Сега. Ако ви е било интересно това клипче, ще направя part 2, в което ще покажа какво съм си купила за моя престой, какво се храня в ежедневието ми, каква диета спазвам ли такава, защото тази фигура не се поддържа лесно. Благодаря ви, ако сте гледали това цялото видео и ако ви е харесало, ще има още много пътувания на много различни места, нови култури, храни. Ще правя видеа животът на един модел. Прекарвам времето си като модел в чужбина и така. Благодаря. Обичам ви!